Архитект Николов, какво представлява самостоятелната ви изложба в Младежки център? Самостоятелната ми изложба е, значи, че е изцяло от мен. Всички проекти са мои. И това е, тя, нали, е с голям обем. Има 25 къщи и тук че от Свети Рукак Римски, с църквата, която в момента е в строеж, са представени някои проекти относно начина, на който е построяване, както е построена технологията на изпълнение и нейния архитектура е на образ. Какъв ще бъде? И всичко това, което показвате, има своята реализация? Не всичко. Нали сега, да речем, Свети Лукак Римски е построен до тук. Нали, в момента е в строеж. Някои къщи, тази втората ще се строи в момента, някои от тях са построени, други са в строеж, някои пък изобщо няма да се строят. Колко години вече практикувате? Ами аз съм работил първо в проектантска като проектант, после в СИДИ все пак като проектант и в общината съм работил и двете. И като всъщност съм администратор, ама единия от двама човека имам право да изпълняваме служебно проекти. ПУП-ове, служебно изработени. Лесно ли си правите проектите? Какво влагате от себе си в тях? Ами всъщност проектите аз ги правя съвместно с клиентите, които ми дават заданието, които поставят изискванията. И даже тук в изложбата са показани някои варианти, т.е. не веднага стават с известни, правят са корекции, докато се харесат и на двама ни, и когато се харесат и на собственика на къщата, и когато се харесат и на мен, тогава има вероятност да се харесат и на трети човек. Колко фото се представяте тук в фоайето на Младежки център? 25 са платната, просто толкова се разполагаме, но самите фото си са повече, някои са по два сложени. Има около 150 визуализации, които илюстрират екстериора и интериора на сградите. Има разпределения и тези разпределения са визуализирани. Така че да могат да се гледат и от всички хора, да се разбираеме за абсолютно всеки. Със сигурност имате слабост към някои от проектите си. Кои са ви любими? Разбира се, най-важният за мен проект изобщо в практиката ми е Свети Лукак Римски, който е в строеж. Най-вече заради това правя тая изложба, защото предстои неговото завършване. Тук съм показал, нали, от интериора, това са от интериора, каквото има да се довърши, и когато някой види изложбата, вече има представа за всичките строителни работи, които ще бъдат необходими, за да стане църквата, да се довърши напълно. Имало е много благотворителни акции във връзка с построяването на този храм, но тук изложбата е достъпна за всички и да, няма всички благотворителен. Не, той няма благотворителен характер, аз просто не се занимавам с това. Отец Петър се занимава с строежа. Това значи църквата би трябвало с всички тези отговори да са дадени с езика на графиката. Така няма да има откриване, няма да има много обяснения с думи, няма да има представяне. Разбира се, ако някой има пита нещо, някой прояви някакъв интерес. Основният инструмент, с който работите? С компютър работя, да. Не е молива? Е, молива също го ползвам, а всичко това е на компютър. Те някои проекти задължително вече са на компютър. На градоустройствени, например, ако са, те трябва да бъдат непременно на компютър. Така, само така ги приемат. Защо да дойдат да ви разгледат изложбата? Мисля, че имам какво да кажа. Значи, то има, деца вика, дори послание към строителите. За всеки има какво да видя. Дори показвам и неща, които не се показват. Нали, обикновено изложбите нямат чак толкова подробности. Да имат разпределения, да имат фасади, тук, нали, има всичко. Всеки, който види, може да придобие пълна представа за обект, заедно с неговите размери. Не е изложба на визуализация, ами изложба архитектурна.